българското общество най-добре знае какви изисквания е трябвало да изпълни, когато е започвало пътя си към Европейския съюз. Дай да бъдем честни. Ние от Република Северна Македония, включително и българските организации в Македония, не искаме да си затвори някой тец или яец. Не искаме да си промени икономически интереси или да жертва част от своите икономически интереси. Ние искаме нещо много човешко и принципно. Да спрат да дискриминират хората, българите, които живеят в Македония, да спрат с езика на омразата, което е модерен бич на целия свят, нали? Фалшивите новини. Ние от тях искаме да спрат да фалшифицират историята ни, която е обща. И да не я ползват тази история, т.е. миналото на общите ни дядовци, да не го ползват за индоктриниране на бъдещите генерации, бъдещите поколения в омраза към България. Ние искаме нещо, което е съвсем логично. Всички източноевропейски страни отвориха архивите си на тоталитарните си режими. Всички, включително и България. Какъв е проблема на Република Северна Македония да направи същото? Искам и всички тези конкретни неща, те не са толкова абстрактни и не са толкова неразбираеми. Така че Република Северна Македония, властта, която е в момента, очаквам, че тези неща ще ги направи. Има възможност да ги направи. Тук не са нужни срокове от 100 години или от 20 години или от 15 години. Ако има воля в събранието на Република Северна Македония, всички тези неща могат да бъдат решени за един месец. Конституцията може да бъде, процеса за промяната може да бъде започнат още днес. Може да се отворят архивите още днес. Могат да спрат с езика на омразата още днес. Министерство на образованието може да започне с подготвяне на нови учебници още днес. Аз не виждам какъв е проблема. Или може би е само един. Нямането на воля на македонското общество да се промени. И тук позицията на България смятам, че трябва да бъде максимално категорична и ясна. Ние не сме срещу членството на Македония в Европейския съюз. Ние сме срещу тези лоши практики от тоталитарното минало, което до голяма степен е югославско в Република Северна Македония. И не на последно място, нали, не по значение последно, надявам се, че българското общество няма да допусне още едно предателство на българите в Македония. Значи, айде поне веднъж да бъдем на висотата на задачата си и да защитим своите си братия в Македония. До кога те ще бъдат разменна монета за някакви си мир, стабилност, дипломатически игри на Балканите и в Европа. Айде този път българският народ, както по времето на Съединението, да отстоява собствения си интерес и да отстоява собствената си кауза. И до голяма степен мога да кажа с удовлетворение, че българският народ след толкова години успя да се обедини около една кауза. И всеки онзи държавник или политик в България, който ще се опита да развали това единение на българският народ около тази кауза, в моите очи, а и в очите на бъдещите поколения българи, ще бъде национален предател. И това трябва да прозвучи ясно и всички държавници в България трябва да го осъзнават ясно.